програма Христо Ботев. Интелигентният избор. Добър ден на всички, които избраха в този момент. Програма Христо Ботев на Българското национално радио започва музикалното предаване Майстор музика. Аз съм Здравко Петров, ще бъдем заедно с Ралица Неделчева, тон режисьор и музикалният редактор Георги Величков. Останете с нас до новините в 12. Предстои една много интересна среща с един голям български певец. Казвам голям, защото той е доказал себе си през годините с много награди, не само у нас, но и в чужбина. Имам удоволствието да кажа здравей и добре дошъл на Диан Неделчев. Добър ден, много ми е приятно. Здрасти, Дидо, обръщам се така към теб, защото се познаваме много отдавна. Точно. А и друг повод да ни гостуваш днес в предаването, че ти съвсем наскоро имаше юбилей. Да бе, 55 ден. Години. Козирог. Козирог. 55 години. И сега излизат два албума. И в Япония излизат и двата албума. Единия сега на 30 януари, но аз вече ти го подарих. Ще точно така ще говорим и за него. А другия април месец. Години, но не ти ли, че трябва да ти кажа. Ти си запазвал този младежки дух и душа. Как да кажа, душа, тази освободеност, която е типична за теб. Има ли някаква рецепта, така да изглеждаш по този начин, защото много малко хора. Позитивното могат... мислене. Позитивното мислене. Да не си злобен и завислив. Най-вече. Аз много ходя, километри, 10-15 км на ден изминавам. Вкъщи правя едни упражнения, коремни преси, лицеви опори за задните части, нали, все пак тялото се отпуска. Не пуша, не пия, спям по 10 часа. Така? Обичам да си професията, колкото и трудно да е, за съжаление. И продължавам напред. Освен, че ходиш много пеша, всички знаем това, ти обикаляш и целия свят, обичаш да пътуваш много. Има ли страна, която ти да не си посетил? О, да, да. Сигурно има, да, но много... много европейски страни си посетил. Най-много в Европа съм бил. Да. После съм бил имаш в Африка. Песни записани на други езици, така че за това ще говорим. Да, и сега ще запиша тази година още 4 български мои песни на 4 различни езика, ще кажа кои даш. Добре, Диана, искам да те върна много години назад. Много години. 30 години, защото тази песен, която те направи много популярна в България, вече отбелязва 30 години, да, както е написана. Обич за обич по известното стихотворение на Евтим Евтимов. И Тончо Русев музиката. Тончо Русев, лека импресия на двамата. И аранжимента на големия Иван Кутиков. Той в Америка живее. Знам, знам. Той е бил тук на твоето място. Преди песента получи голям приятел. Аз като останах солист на строителни войски 87-ма година, той беше вокален педагог. И тогава се запознах с него. Той ми направи първите аранжименти на първите песни. От на Тончо. Спомен стария сак. Думи ми е първата песен от Тончо. После Обич за обич. Спомен стария сак. Ако с теб загубим на море се лъджем. Все хубави парчета. И какво друго? Ще да кажа. Понеже споменахме такива големи имена, като Тончо, като Морис, те ли са първите композитори, да, които ти подават ръка в тези години? Всъщност Мило момиче е първата песен, която съм записал, но тя не влезе в радиото, ние приема няколко години, така ние прие. Аз ти я дадох скоро. Тя ми е първата официална песен, но тя не беше прият от комисията. Мило момиче по музика на Валентин Пензов, композиторът Сандански. Аз първо него го помолих, 87-ма година. И тя всъщност е първата официална. И тя излезе на малка плоча, така поръчкова. Спомен от село Струма, Балкан Тония Здадис. На другата страна беше песен на Дует Шанс. Спомниш ги Дует Шанс? Много добре. И песента се казва Тага. И знаеш ли, тая песен Тага е песента на Силвия Кацарова и Васил Найденов Моля се. Само че с друг текст. Същата песен. Така, че същата музика. Същата музика, само че текстът е различен. А това ми е първата официална песен. А иначе, която не влезе в радиото, ние приеха. Нали имаше комисии тогава. Връщаха и няколко пъти. Но
първите ми песни, които влязоха в радиото, бяха на Тончо Думи и Петър Карангов, стиховете и Ако с теб загубим на Мориса Лъджем и Тодор Анастасов. Бог да го прости. Оби за обича е една песен, която много се въртя на времето и по радиостанциите. И сега се върти. И сега също, непрекъснато да, е въртят. Всеки един изпълнител, аз така казвам, си има своя визитна картичка. Дали тази песен за теб е твоята визитна картичка, която те олицетворява като изпълнител? Да, много хора ме познават. И младите ме познават с това. Независимо, че аз вече не съм млад, съм средно поколение, но много млади, понеже ти знаеш, аз нашумях последните 9 години с икебани в гората, всички събирам, дъртака и така нататък, направих такива песни веселяшки. Младите ме познават повече с тези песни, но когато се заинтересуваха за мене повече, откриха и по-старите ме неща. Аз така с чиста съвест мога да кажа, че ти си един универсален певец и да, това не го казвам е така просто случайно. Този нов албум, който ти си донесъл, голяма част от песните ги знам, защото ги имам. Трябва да кажа, че са изключително музикански направени. Всички ти ги имаш, можеш да изпееш всичко. Да, ти можеш да изпееш всичко и ще покажем и ще пуснем на слушателите да чуят от новия албум доста неща. Ти трябва да сигнираш английските версии. Разбира се, да. За да чуят един Диан Неделчев, който пее изключително сериозна музика. Това е прогресив рок, има малко и джаз вътре, има и фънк, има и поп. Това е от стила на ФСБ. Отдавна не е правена такава музика. Ще имаме възможност да чуем от този албум песен, но нека да започнем с Обич за обич. Добре. Песен, която тази година става на 30 години. И тя спечели наградата на Съюза на българските писатели на пролетния радиоконкурс 89-та година. Всяка ласка по трой да ми връщаш, мен ми стига, че нещо съм дал. Може днес да не дойдеш на среща, но след ден, но след два, но след три, да потрепне в душата ти нещо, да потрепне в душата ти нещо и да дойдеш през тъмни гори. Да потрепне в душата ти нещо, да потрепне в душата ти нещо и да дойдеш през тъмни гори. Стига, займи, стига, вези, искам обич, искам обич за обич. Искам обич, обич за обич. Може дълго писма да не пращаш, но да сложиш две думи в едно. Да за 200 писма да вълнува и за 200 да има цена. Може само веднъж да целуваш, ала тази целувка една. До последния ден да гори, до последния ден да гори, до последния дъх и до гроба. До последния ден да гори, до последния ден да гори, до последния дъх и до гроба. Стига, займи, стига, везми, искам обич, искам обич за обич. Стига, займи, стига, везми, искам обич, обич за обич. Искам обич, искам обич.
такива песни рядко се пишат. Почти не се пишат. Класика. Най-новата ми песен е Седмото небе, ние ще я пуснем. Да, да, тя е в тази стилистика на Тончо Русев. Да, даже пък... Емо Дилчев, он е ден на рождения ми ден, каза, той ми е писал няколко песни, ти ще пуснеш неговата мистично текста. Той каза, все едно, че Тончо Русев е писал. Викам, така ми дойде просто музиката. Това е стил, да. Да, стил. Добре, следващата песен, която сме приготвили е с Огън Медарина, Морисъл Джем, друг голям български композитор, който в онези години, когато ти прохождаш като изпълнител, ти подава ръка. И Морис беше невероятен човек, музикант и композитор. И двамата и ти, са били в оркестър Балкантон. Да го познаваме много добре. Да, да, да. И двамата. Един е свири на тромпет, и съм други на флейта. Щастлив, че с двамата съм работил и двамата са ми подали първо ръка. И с тази песен спечелих първа награда на пролетния радиоконкурс следващата година, 90-та, с Морис и Тодор Настасов, Бог да ги прости двамата. Всъщност Тодор Настасов беше човека, който му открива в ресторанта на Ерогарата, пеех с мои колеги. Единия почина сега, Бог да го прости, нощи научих в Холандия, барабаниста. Там Тошко Настасов научил от една сервитьорка, че пее някакво момче, страхотно пееш, и казал на Мориса Ладжем и докара Мориса Ладжем, така се запознах и с Тошко първо, сервитьорката докара Тодор Настасов. Да. Разбираш ли? Интересни факти. Така ми стана. Това беше 85-та година, януари. За 5 месеца съм работил на ресторант на Ерогарата. 34 години. 85-та година. Не, 86-та, извинявай. Е, да. Но аз в София съм от 84-та, веднага след казармата дойдох тук. Ти си от Русе, понеже каза, че... Аз съм от Русе, аз съм слушал в Елхово, триъгълника на смъртта, Елхово с Грудов Звездец, с Пламен Велинов там се запознах, в казармата, там бяхме. И веднага след казармата дойдох тук, декември, 84-та година. И директно в само за сравнителните войски? Не, директно не. Имаше Софийски жичовство, аз трябва да остана тук, ти знаеш Софийски жичовство. Да, разкажи тази история, че е много интересна. Как значи, пана в, аз казах на майка ми, няма да се върна в Русе. Никво Русе. Ще ставам известен певец, ще правя кариера. И нямаше къде да отида. И на моята баба, по майчина линия, моята нейната майка, баба Донка, имаше роднина тук, баба Неда. И отидох там в първоначално да живее. Тя имаше един внук, Валю. Много се разбирахме с него. И първите няколко дни там съм живял. После се обадих на Антуан Фарук Хадат, който стана член на група Ахат. Той пък беше студент в химическия факултет. И в Елково дойдоха студенти. Тогава, като им пяхме на тия студенти, той дойде при мен и вика, ти си страхотен певец. Давам ти телефона си. Благодарение всъщност на този телефон. Аз дойдох тук. Разбираш ли? И му се обадих и му каза, аз съм тука. И той вика, къде ще живееш? Викам, нищо не знам. И тръгнах ходени по мъките. Майка ми идва тук. Добре, с тези качества, които имаш ти като певец, толкова и музикален, консерваторията не те ли е била? Четири пъти кандидатства в консерваторията. Четири пъти? Четири пъти. Имаше и две нулеви години. Не ме приемаха. Не ме приемаха. Винаги оставах на края. Тоест, изкарвах политическите изпити и винаги оставах там 15 души ли приемаха певци. Нестандартността ми. Това е. Различността ми, нестандартността ми. Аз знам името, което не е искало да влезе. Не искам да казвам това име. Няма никакво значение. Да. Имало е такъв човек, който не искал да... Ох, извинявам се много, че... понеже много се вълнувам. Ти си много емоционален. Да. Да. Тези хора, които не те познават, не знаят, но ето аз искам да кажа, че... Първата година, когато кандидатствах, беше преди казармата 82-а, след това имаше, след това 84-та и 5 май имаше нулеви, после 86-та, 7-та и 8-та, 3 години и всъщност 88-та година, даже вече слушах едно интервюто си с Данчо Стълбицата и той пусна думи и ако с теб загубим в политически изпит. Това няма да го забравя никога. И аз после си викам, тъй като няма приемат, аз ще си продължа да си записвам и ще си търся начини да си оставам тук. Имаше софийски жителство. Да. Доста успешна кариера. Много трудно обаче. Знаеш, аз съм работил, да, съжаление, в България е трудно. Аз съм работил в домостроителния комбинат в цеха за подове на стилки и мокети. Година и да половина. Ами няма ами как. Да, няма как. Попадаш в голям град без... Ами София беше държава в държавата. За да попадне човек от провинцията в София, той трябваше да е софийски жител. Такива бяха, да, времената. Да, когато Желю Желев вече дойде на власт, първия президент, тогава махна той премахна жителствата. Но до тогава беше ходени по мъките за всички. Разбираш ли? И всъщност къде ли съм работил? И в цеха за топено сирене, и в сердика, в киселите млекла, сладоледи, на много места. Всъщност провинциалистите можеха да работят само в домостроителни комбинат или да бъдат ватмани, или в Кремиковци. Там се допускаха. Не. Няма значение каква професия искат или не. Дидо, ще продължи този разговор в студиото. Нека да чуем с Огън Медария една песен, както казахме, на Морисъл Джем по текст на Тодора Настасов. Първа награда, пролетния конкурс 90.
жива. Горична сте и тебе гре, ще с нея всичко в мен живе. Едни очи звездите взели, очите твои в моите спрели. И днес и утре вечно нека да бъда в моя ден пътен. Продължи нашия увлекателен разговор с певеца Деян Неделчев, но преди това е ред на рубриката на музикалния редактор Георги Величков «Рожден ден». Продължава нашия разговор за студиото с певеца Деян Неделчев. Дидо, имаме едно много писмо, така да кажа, във Фейсбук от Бисер Стоянов, който е редовен слушател на предаването. Да. Сега ще прочета какво е написал той. Поздравления за Деян Неделчев за наскоро отминалия рожден ден с пожелания да не губи усета към стойностната музика и още дълго време Бог да му дава този глас, за да я изпълнява. Бисер Стоянов от София да, е написал това нещо. Ще отворим и телефонните линии в студиото. Телефона е 02, това е кода за цялата страна. 964-0260. Уважаеми слушатели, възползвайте се. Може да ни се обадите и да поздравите моя гост, певеца Деян Неделчев. А сега ние ще продължим с една друга песен, която също получава награда. Всъщност, броил ли си колко награди общо си имал ти на конкурси от България и от чужбина? Много са. Тази е на Хегашота Касиян. Къде си? Значи, предишната година, 93-та, спечелихме Златни Орфей Голямата с него. Посвещение по стиховете на Недялко Йорданов. И 94-та отново се явихме и взехме с тази песен «Къде си ти», която ще ти пуснеш. Първата награда. Щяхме да вземем пак голямата награда, обаче нямаше как да ни даде два пъти Златни Орфей. А стиховите са на един поет от как се казваше, Ракитово, Милош Зяпков. Той е бил убит от комунистите в една сенсорна шахта и Хайко харесва много стихотворението «Къде си ти». После аз се запознах с роднините на Милош Зяпков и всъщност взехме и първата награда следващата година с Хайго и тази прекрасна песен, която показва мой диапазон от низини до височини. Сега ще чуят хората. След малко ще чуем, но понеже ми дават знак колегите, че имаме веднага слушател, който иска да се свързва. Той вече се свързва с нас, но иска да разговаря в ефир. Да. Добър ден, чуваме ли се?
Здравейте, Пейка Събева съм. Здравейте, и на Здравко Петров. За много години на Диан Неделчев. Аз съм майката на Мартин, на когото сте били на гости в Ивайло Мартин, се вече в България. И той ви поздравява, и аз ви поздравявам. Аз бях луд фен на музиката и на вашите песни, на брат ви. Мартин в Южна Африка ли още? Не, вече в България. Значи, кажете на Мартин, че ще ви дам после телефона си да се свържа с него, защото една от неговите песни влезе в албума ми на теб, песента съвсем сам. Той да ви чуе, но в момента е в движение и не може да ви се обади, аз се обаждам от негово име. Казах му, че ще не... Ако знаех, че се обаждате, ви щяхме да пуснем и неговата песен съвсем сам. Тя има две версии, английска и българска, с Дона Барух. Да, All Alone, тя влезе в два албума. Английската версия влезе в следващия албум 2008, българската в Натеп. Вие ми обещахте преди много години да му се обадите. Оставете ми телефона си да ви звънна. Пейка, чувате ли ме добре? Ако може на редактора Георги Величков сега, като прекъснем разговор, да оставите вашия телефон. Да, аз ще звънна веднага. След предаването ще се свържи веднага с вас и ще осъществите тази комуникация. Много ви благодаря за това, че се обадихте. 02-964-0260. Да продължим с песента на Хайго "Къде си ти?" Да. Къде си ти, не знам. Коя си, пак не зная. Но мъжката ми блага търси по безкрая. Къде си ти, не знам. Коя си, пак не зная. Но мъжката ми блага търси по безкрая. По тихия си зон, пред пролетна стихия. Пролетта стихия, повярва са любов, аз не ще те пия. Къде си ти, ще знам, коя си, пак ще зная. И мъжката ми план ще би на теб до края. Къде си ти, ще знам, коя си, пак ще зная. Мъжката ми да, ще ми на теб до края. По тихия ти зон, пред пролетна стихия. По вярната любов, аз все ще те пия. Грет Николова се обади току-що, каза Георги Величков, музикалния редактор, и те поздравява от все сърце. Пожелава ти да бъде жив и здрав, все така талантлив. Настръхнах много, обичам Маргарет Николова. Маргарет, много те обичам. Гледах едни снимки скоро на 90 години, станала в Трън, но обожавам я. Израснал съм с нейните песни, с песните на Мими Николова, тези две певици. Мими Николова също те поздравява, оня ден имахме разговор много с нея. Много обичам. И искам даже да направя дуети с Маргарет и с Мими Николова. Много, много обожавам ги. Поклон при тези две големи класики певици. Поклон. Да са живи и здрави и двете. Използвам случая тук да кажа, че ти си от малкото изпълнители, които си толкова
откровен, толкова, как да кажа, с уважение подходиш към всички твои колеги. Не може, да, това е история. От това поколение, да, от това поколение. Малко са малцина са тези, които така уважават. Обичам българската музика, аз съм израснал с тях, с тази музика. Трябва винаги да се знаят къде е тръгнала тази музика. Точно така. Освен това, искам да кажа, че с Маргарет Николова, тя не знам дали се спомни, бяхме на едно участие. Маргарет, не знам дали се спомниш, в Оряхово, 88 година, и Стоянка Мутафова беше там. Не знам тя дали в един автобус бяхме и някакви народни певици. Това си го спомням много добре. На едно новогодишно участие. И понеже заговорихме за Златния трофей, това е една доста болна тема. Ти многократно си участвал на този конкурс, като малък и като ученик, предполагам, си гледал всички негови издания. И имах специална тетрадка, където пишах песни. И е пазе тази тетрадка, и съм си нарисувал и статуетката. И живата история. Да, на 6 Златни трофея съм участвал, в два рецитала последните, 99-та година и 97-та. В 5 години съм представил песни от 90-та, 93-та, 4-та, 5-та и 6-та. И имам 4 награди от Златни Орфей. За 2 години. Излишно да питам дали ти липса този конкурс, със сигурност ти липса, защото че ми липса. Все едно, че Сан Ремо за България. Да, много жалко, че така се унищожи този конкурс. 30 години да направи Златни Орфей, това е. Няма къде да се провежда. Няма пари, държавата не дава пари. Не, а и това да се събори Летния театър. Това рева на един филм на Йорданка Христова, 2006 година, нейн филм, така биографичен. И тя спомена, че Летния театър е сринат. Аз съм ревал. Защото имам толкова много спомени там и награди, и колеги, и съм живял, и съм преживял толкова много неща. Може да го реставрират, да, разбирам, че така... Ма такъв доста... невероятен театър, да. Ще го строят. Може ли да се построили хотел ли какво? Пак да не говорим, че там са пяли такива големи знаменитости. Големи. Да. От Латоя Джексън, Рики Повери, няма да ги споменам. Хули Иглесиас, толкова много певци, световни, Бони, кой ли не е идвал, Temptations, така нататък. Да, понеже заговорихме за колегите, ти записваш и много дуети с известни български изпълнители. Над 30 певци имам дует. С Орлин Горанов се сещам, имаше дует. С Пети Бойклива, с Мими Иванова, с много млади певци направих, с Ваня Костова, с Росица Ганева, с брат ми имам много, с един италянец имам, Джани Нери, цял албум, ето сега с Косто Джамбазов, този двойни албум. Да. Много дуети имам, с някой имам по 2-3 песни, с Румяна Коцева, с Венета Рангелова, с Нахами. Сега сме приготвили Ани на Върбанова кредит една песен, която през 2013 година, ако не се лъжи. Не, 2010. Айде, десета поправимо, да. Тя е първи ми дуета, сме вече 4 дуета с Ани Върбанова. Ани Върбанова уникална. Обожаваме. Тя като спечели Златни Орфей 77, направо викаме бати певицата, страхотна певица. Тя аз от студиове я знаем тази. Да, ами тя това е първи. Много скромен човек, изключително скромен. Голяма приятелка ми. Тя дойде на една моя промоция 2008 година на албума ми Несундорма и там ми докара моя издател Владо, как му беше името, Влади. И той докара и тя падна. Тя никога не беше ме чувала. Вече 10 години я познавам Ани Върбанова. Добре, да чуем тази песен с Ани Върбанова, която се казва На кредит, и ще продължим нашия разговор. Аз предлагам... Стиховите са на Маргарита Петкова. Да. Музиката е моя. Чудесна поетеса. Да. Предлагам след тази песен да продължим с песни от новия албум. След това да чуят хората какво си записал съвсем наскоро. С удоволствие, да. Чаши изпихме двама с теб. Алкохолът отключваше тайните. Колко нощи в безлуние сребърно сме кръстосвани зли отчаяне. И усети отихо безумие. Мълчиш ко мне наситно, се любихме, рано сутрин не търсихме думите, а си ти беше равно на хубаво. Дали само защото останахме, ере ти си сред всички покръсе. Възкресение дошле, дошле да няма. Има белеко слънчеви пръстени.
всички покъсени. Възкресение дошле, дошле да няма. Има велико слънчеви и красени. Много чаши изпихме, двама се. Алкохолът отключваше тайните. Рано сутрин не търсихме думите, а си ти беше равно на хубаво. Дали само защото останахме еретици сред всички покрасени. Възкресение дошле, дошле да няма. Има белеко слънчеви пръстени. Дали само защото останахме еретици сред всички покрасени. Възкресение дошле, дошле да няма. Красени. Ако вече, вече с мене ти си привикнала. Заем давам, давам да върнеш ти на мен. Покрасени. Възкресение дошле, даже да няма. Има белеко слънчеви растени. Дали, дали Кредит, Диана Делчев и Ани Върбанова, твоя е музиката, ето музикански песни, както казваме ние, направени. Обичам такива песни, те са за душата. Такива са и в този албум, който вече е пред нас. Ще го вкараме в обращение и в фонотеката на Националното радио. Не спирай, заглавието на този албум, да, двоен албум. Един диск е на български, другия на английски, всичките песни, да, се дублират само с английски. Има само един инструментал, той е в двата диска. Просто направихме да не са 13, да са 14. Какво те провокира да запишеш такъв албум с такъв музикант като Константин? Работихме заедно 2 години с него в един пиано бар във Варна, горе в Черно море. Те сега го взеха други хора там и той много ме харесва като изпълнител и много искал да прави дуети с Орлинс, не знам кой си още. Обаче всеки му отказвал. И аз съгласих да направим дует. Направихме го и лека по лека решихме, че ще направим още и още и още. И викам, айди да направим цял албум. Той пък всичките си албуми до сега ги е издавал в Япония с този Коджи Фукита, японеца. И сега той ме запозна с Коджи Фукита август месец. Той говори български прекрасно. Той е бил женен за българка. И Коджи всъщност се съгласи да издаде нашия албум и го издава сега на 30 януари, но той вече ми изпрати 20 на бройки и аз ти дадох вече... Първата бройка ти дадох на тебе. Не спирай албума. Don't Stop на английски, защото и то има 2 версии. Специални, много внимателно се слушам, но понеже и реакции във Фейсбук, да. Специалната слуша певеца Владо Димов и да поздравява, поздравява ни. Благодаря за много талантливо момче. Аз мисля, че съм чувала 1-2 негови песни. Той не само, че е много талантливо, той преподава в академията, пеене и много добре се справя.
добър музикант и добър певец. Да, да. Бил да. Е също в това студио, правили сме предаването и слуша и нашето предаване. Знам го. Но мисля, че лично не сме се срещали, не съм сигурен. Ще ви запознае. Трябва да ни запознаеш, да. Благодаря много. Добре, Диане, да чуем заглавната песен от този албум, понеже имаме около 15 минути до края на предаването, да. Ми си иска още песни от него да чуем. Всичките няма как да поне получат. Поне още една, защото искам извиниш, да послем и последната ми песен, Седмото небе. И последната песен, да. Leave.
Голям глас. Както е написал Владо Димов в Фейсбук, успехи и късмет от мен, продължава Владо Димов. Да, благодаря. Слуша активно. Много, много благодаря. Аз се запознавам с него. Аз го харесвам също. Да. А още една песен, за съжаление, няма да можем да чуем всичките. Както първо ще се ротират в програмите на Националното радио, така че ще звучат. Това беше по музика на Козя Джамбазов, а сега една моя песен. Всъщност те всичките са, музиките са наши, на двамата. Ти си синото в очите ми. Текста на един наш биш колега, който работи в програма Христо Ботев. Четири текстовите са негови, Иво Тодоров. Много талантлив поет, той работи в Нова телевизия. И много добър журналист, беше при нас дълги години в програма Христо Ботев. Да. Той много обича, ти синото в очите ми. Ти си синото в очите ми, утрото на него спора. Гълбите любопитни, ето кацат на балкона ми. Ти си синото в очите ми, крехът полетен синчет. Изухара беззащитен, не предаваш се боец. Често ме спасява, но защо потънах синото в очите ми, така ми? Ти си синото в очите ми, дето често ме спасява, но защо потънах синото в очите ми?
специални позиви от Ралица Неделчева, нашия тон режисьор, възхитена от това, което чува, както и всички ние. Да, това е пътя, парчет, който трябва да следваш. Много ти режи, прогресив рок, изобщо рок музиката. Абе всичко ти можеш да изпееш всичко, както всичко, казах да. Началото, универсален певец. И опера пея, както ти каза, опера, да. Един от албумите се казва Не съм дорма на Пучини, 2008 година. Изпях и на Хендел Ляша Кюпянга от филма Фаринели, да. Там като кастрат и като тенор в албума Дъртака влезе пък тази класика. Да, обичам да пея всичко. Не обичам само да пея, примерно, песни на Тончо Русев или на Морец. Искам да пея и по-музикански. Да кажа, че аз много от дете обичам да слушам така музика. Като ученик ФСБ. Обожавам тази група. Обожавам ги. Обожавам музиката им. И мога да кажа, че такива песни не са правени от както ФСБ. Скоро никой не е правил такава музика. Ето, ние издаваме с Костюджен Базов. Ти знаеш, че си много прав. Сега като се замислих, е точно. Няма такава музика. Какви китари, как е свирено, всичко е. Константин Джамбазов, изключителен, голям музикант и певец. Вие го чувате. Все повече трябва да се знае за него. Да. Да, всички знаем група много Хадес. Да, група Хадес. Много, много. Изкадър е невероятно. Много съм благодарен, че той предложи да направим. Първата песен и така тръгнаха нещата за цял албум. За огромно съжаление трябва да се разделим, защото стават 5 минути до края на предаването. Избираме за край тази песен, последната, която ти написа. Говорихме за нея, че Василисиката на Тончо Русев. Няма нищо лошо в това. Шлагер на песен. Тя ми заприлича, която измислих и на Тончо Русев малко, и на Стефан Димитров, и на Митко Щерев. И даже викам на Пламен Велинов, слушай сега какво съм измислил. И той вика, не. Не си приличам. Викам, приличам и на тримата. Седмото не бе. Да, постигна една много голяма приятелка, моя поетеса, от няколко години сме приятели. Това е дебюта и в поп-музиката. Виктория Катранова, аранжимента на един музикант от Варна, Петър Песев. Там записах целият албум с Косио във Варна, Unisound. Деяне, много ти благодаря за това, че отдели от свободното време да дойде днес да представим малка частица, бих казал, да, не част от този албум. Благодаря на всички фенови и приятели. Подарявам ви най-новата си песен. Отново ти отправям покана да дойдеш малко и по-нататък. И да кажа, че април месец излиза новия ми албум. Ето, повод пак да дойдеш отново тук да го представим. Минавам на червено, песента за Корнели Нюрова, нали ме объркаха миналото година в плаката на СДС, и аз направих песен, хит. И така заглавявам албум и пак Коджи Фукита, фирмата Orphic Tone в Япония, издава април този мой албум с 15 песни. Ще го представим по-късно. Жив и здрав да си, много успешен да ти бъде 2019 година. И седмото не бе влиза в този албум април също. Да, да ти успешна 2019 година. И до нови срещи тук в студиото на Българското национално радио. Диана Делчев, гост днес в предаването Майстро Музика. С пожелания за добро настроение, с предаванията на програма Христо Ботев, които ще следват след 12 часа. С вас се разделят Ралица Неделчева, Георги Величков, музикален редактор, и аз, Здравко Петров. Дочуване до следващия петък. От разстояние, от разстояние целувам. Сред нощното сияние дори гласа ти чувам. Ако до мен си ти сега, ще бъде по-различно. Споделя ли се самота, луната пита риторично. Прегръщам те от разстояние, от разстояние се лувам. Сред нощното сияние дори гласа ти чувам. Споделя ли се и още как, далечното е твърде близко. Когато с обичта сме в крак и седмото небе е ниско. Прегръщам те, прегръщам те от разстояние. И мислено целувам. Сред нощното сияние. Прегръщам те от разстояние. И мислено целувам. Сред нощното сияние. Към седмото небе пътувам.
прегръщам те от разстояние, от разстояние целувам. Сред нощното сияние дори гласа ти чувам. Звездите ми докосват с ръце, когато с теб сме двама. В тебе бие моето сърце и твоето вече мое стана. Прегръщам те, прегръщам те от разстояние. И мислено целувам.